спускал. Ето така приключи днешния риболов с тези едри моронажи. Важни таралпажи. Красиви. Пускаме ги, за да може другия път да си ги цъкаме с кеф, като си пушим цигарките. Ето, прекрасни риби. Ще ни радват и другия път. Ето тук е един малко по-маничък. Тук перчица. Тук е един красавец.